Здравейте, благодаря ви за вниманието. Както знаете, заседанието в сряда на Министерски съвет беше одобрена програмата, управленската програма за периода 2017-2021 година. Програмата обхваща 20 области, 65 приоритета и 902 мярки. Днес ще се обърна към вас с информация за приоритетите на Министерство на икономиката, свързани с програмата. Първо ще посоча основните 5 приоритета. Това са намаляване на административните тежести, както към гражданите, така и към бизнеса. Подкрепа за развитието на индустриалните зони и икономическите зони. Повишаване на конкурентоспособността на българската икономика, в това число и задължително подкрепа на малкия и средния бизнес. Засилен ефективен следприватизационен контрол и следприватизационен. Подкрепа на изпълнителните и законодателната власт за реализиране на всички мерки за стратегията за развитие на капиталовия пазар. Въпреки че програмата беше приета тази седмица, искам да ви уверя, че всяко едно министерство и правителството още от първия ден работи по програмата. Накратко, административните тежести, както знаете, по нареждане на премиера, всяко едно министерство извършва анализ съответно в сектора за отстраняване на административните тежести с цел облекчаване на времето и разходите за гражданите и за бизнеса. Специално Министерство на икономиката в тази насока направи следното към момента, но имаме още много работа, а именно бяха оптимизирани 113 от административните услуги, които предоставяме. По 67 от тях се намалят таксите. По 21 от услуги напълно ще отпаднат събирането на такси. По 14 от услугите, документите и всичко ще бъде събирано по служебен път. Няма да се изисква от гражданите и от бизнеса да се предоставят тези документи. 8 от услугите напълно ще отпаднат, тъй като те са устарели, вече не се изисква тяхното издаване. До средата на септември всяко едно министерство трябва да си предостави анализите във всеки един ресор за облекчаване на административните услуги към бизнеса и гражданите. Относно икономическите зони, знаете, че работим още от първия ден. Има голям засилен интерес към икономическите зони в България. Това е много добре, тъй като има голям дисбаланс по регионите. Чрез икономическите зони се надяваме да привлечем допълнително инвестиции, което ще помогне за повишаване на конкурентоспособността на българската държава, а оттам и вдигане на жизнения стандарт чрез увеличаване на заплатите и подобряване на условията за труд. Към момента работиме приоритетно по индустриална зона Божурище. Там благодаря на Министерство на финансите, Министерство на транспорта и на Министерство на регионалното развитие. Осигуряваме допълнително два пътя, от които да има подходи към индустриалната зона. Благодарение на министъра на транспорта осигуряваме ЖП терминал за разтварване на стоки. Също така важна новина е, че в тази зона се предвижда от метрото ЖП линията, която е към Банкя, да има и гара на самата индустриална зона, освен терминал, транспортен терминал, ЖП транспортен терминал. Друга важна зона, която развиваме, е Видин. Може би знаете, с решение на Министерски съвет от миналата седмица е махната една разпоредба, която е още преди 87 година, която забраняваше да се продават терени и да се отстъпва право на строеж в тази индустриална зона. Затова тя към момента не се развиваше. Министерски съвет промени това решение, тъй че има голям интерес към индустриална зона Видин. Във връзка с дисбалансите работиме за създаване на индустриална зона в Кърджали. Там вече има сключен меморандум между областната управа и индустриални зони. И вече има и интерес. Надявам се съвсем скоро да започне реализирането на този проект. Работим и по още няколко индустриални зони за развитието. С областния управител на Ловеч този месец се предстои среща, за да видим евентуално подходящи терени с добре изградена инфраструктура, на която да бъде разположена. Разчитам на областните управители, на местното самоуправление да предлагат и допълнително терени за изграждане на индустриални зони.
Миналата седмица, или т.е. тази седмица в началото имахме среща и в Стара Загора. Там обсъждаме възможност за развитие на 4 терена за индустриални зони. Това е накратко за индустриалните зони. Ако имате после въпроси, ще се радвам да отговоря. Повишаване на конкурентоспособността на българската икономика и подкрепата към малки и средни предприятия. Знаете, това е гръбнака на българската икономика. Работиме също в тази насока. Вече обявихме, че предстои пускане на програма по оперативна програма иновации и конкурентоспособност, която ще е облекчена за малките и средните предприятия и микропредприятията. Там ще се подават два документа, заявление за участие в процедурата и декларация, че не са в несъстоятелност, ликвидация, нищо друго. Допуска се ваучерова система до 30 000 лева за закупуване на машини, издаване на сертификати, вписване на патенти. Още един път обръщам внимание, че ще направим всичко възможно да облекчиме и евентуални съществуващи административни тежести по оперативна програма конкурентоспособност. Засилен е ефективен след приватизационен контрол и след концесионен. Знаете, в момента върви обсъждане на закона за концесиите. Това е предвидено там. Още миналата година по предложение на Надзорния съвет на Агенция за приватизация са включени и текстове, които засягат закона за приватизацията и след приватизационния контрол. В частта след приватизационен контрол, надявам се тези текстове да минат. Това ще повиши ефективността в след приватизационния контрол. А в частта концесии се въвежда едно звено, което ще е в Агенция за приватизация и след приватизационен контрол, което ще допринесе за осъществяване на последващ административен контрол върху всички концесионни договори. Към момента те се контролират от самите администрации, които са предоставили концесията. Агенция за приватизация, още един път, ако мине този законопроект, ще осъществява административен контрол. Той ще контролира дали администрациите правилно отчитат всичко по концесиите. Подкрепа на капиталовия пазар. Знаете, в финансовата система на всяка една държава има два основни стълба, банковата ни система, както и капиталовия пазар. През капиталовия пазар се насърчават инвестиции. Още тази седмица ще имаме среща, т.е. следващата седмица в началото с Българска фондова борса, с която ще обсъдим конкретни мерки в тази насока. И там се предвиждат ваучери до 100 000 лева, които ще стимулират това компаниите да стават публични и да се листнат на Българска фондова борса. Имаме много добър диалог с бизнеса. Знаете, всеки месец, този месец също предстои, среща с Националния икономически съвет, на които се поставят болезнените теми за българския бизнес. Някои от тях вече предприехме конкретни стъпки. Примерно административните тежести, примерно визите за туристическия сезон. В момента обсъждаме и визите за работници от чужбина и за другите сектори, както и други проблеми, примерно с работната сила. Също така този месец ще имаме среща на съвета за индустриална стабилност. Това също е много важен съвет към Министерство на икономиката. И една важна новина, надявам се до края на този месец Министерство на икономиката да е домакин за учредяване на стартъп общността, за да могат и те да бъдат национално представени и също да поставят техните проблеми и да има диалог с държавата. Това е накратко, готов съм да отговоря на вашите въпроси. Благодаря ви. Митър Николов, постоянно по BIT. Първо искам да ви попитам всички ваши приоритети, да кажете за кои от тях зависи изпълнението им от втория управленски мандат на правителството и за кои от тях не е необходим пълен управленски мандат. Както и въпрос с сроковете и времето за изпълнение на приоритетите. Вижте, програмата е до 2021. Аз считам, че тези основни приоритети трябва да се работят постоянно, всекидневно. И ние и към момента работим от това, което ви казах. Няма никакво време, което може да отстраниме като пречка, ще си даваме и нови приоритети. Но това са основните към момента, които са поставени и от бизнеса, и от институциите. Надежда Бочева, Вестник.
кажете ми малко повече за ваучерите за листване на борсата. Какъв ще бъде механизма? Както вече споменах, другата седмица ще имаме среща и вече самия механизъм ще бъде публично оповестен. Идеята е да стимулираме дружествата да се листват на Българска фондова борса, т.е. да стават публични. През оперативна програма конкурентна способност. Доктор Мария Набърва 24 часа да си го изяснима, за да напишем нелепи неща. Значи, една фирма взема ваучер от печели или се явява на кандидатство пред оперативната програма, получава ваучер от 100 000 и с него може да се листва на боксата ли? Тоест, знаете, че листването на борсата става чрез инвестиционни посредници. В момента точно това е, което ще определим схемата, модела, по който ще става. А реално ще ги подпомагаме, тъй като това са много разходи за листване на борсата, допълнително документи, информация, инвестиционни посредници. Реално ще стимулираме това с този ваучер. Може ли още един основния въпрос? Правителството прие насърчителни, пакет насърчителни мерки за те наречения Лас Вегас на този господин милиардер хонконгски за сателитното селище. Какво точно се предвижда, защото то по едно време полицията... Не бих го свързал с физическо лице, това е едно юридическо лице. Точно така, благодаря ви. Инвестицията там е за над 1,6 милиарда. Очаква се около над 2000 работни места да се осигурят. Това е в региона Елин-Пелин, Мусачево, Равнополе. Другото, което е важно, заплатата годишната, поне по инвестиционната програма, ще е около, общия размер ще е около 28 милиона лева. Това е приоритет предвид на голямата инвестиция. Затова беше взета и тази мярка от българското правителство с цел насърчаване на инвестициите в България. 113, 118, не, какви са мерките? Това ми беше въпрос. Знаете, по закона за насърчаване на инвестициите има различни мерки. Те са предвидени. Това са облекчения към инвеститорите. Те са за абсолютно всички инвеститори. 113 услуги оптимизирани до момента от Министерството на економиката или от всички министерства? Това е само което е направило Министерство на економиката. В момента публикуваме нормативната база, която трябва да се изменят закони и подзаконен нормативни актове. Така, и малко бекграунд да ни кажете за индустриалните зони. Колко са в момента и колко инвестиции са привлекли? Към момента има много индустриални зони, защото те са не само държавни, има общински такива, има и частни. Тези, които са държавните, повечето ви го казах, работиме, включително обсъждаме и закони за облекчаване на инвеститорите, които ще са в индустриалните зони. Как економически ще подкрепите Борисова водената политика за обединение на Балканите и в тази връзка подготвят ли се някакви проекти и инвестиции с Турция, Македония, Гърция, Сърбия, Румъния? Специално за Македония, знаете, сключихме договора. Това е, мисля, много хубаво и за двете страни, въобще за Балканите. Показват, че страните, които са от Балканския полуостров, могат да работят изключително добре. Основното ни дейност към момента е големи инфраструктурни проекти, предимно транспортни коридори, газови хъбове. Както и развитие на бизнеса, да има свободно движение на стоки, хора. Говорите за насърчаване на малките и средни предприятия, сега вече се обсъжда и бюджета за година. Спомня ли сте да разговаряте с Министерството на финансите за освобождаване фирмоданък печалби на стартиращите предприятия в първата една или две години от дейността им, докато се укрепят на пазара? Обсъждаме всички стимули, това е изключително важно, включително финансиране, тъй като основните проблеми на малките и средните предприятия са точно финансирането. Това може да стане и през Българска банка за развитие. Знаете, тя съвсем скоро, мисля, че, извинявам се, днеска не проверих Държавен вестник, но съвсем скоро принципал ще бъде Министерство на економиката, където и е мястото. И оттам ще работим за схеми, с които да подпомагаме малкия и средния бизнес. И стартиращия, разбира се. Обсъждаме всички варианти. Означава ли, че обсъждате и да отпадне този данък? Разбира се, абсолютно всичко, но това се обсъжда и за големите инвеститори, да има някакви допълнително привилегии. Знаете, в момента обединяваме две агенции, изпълнителна агенция за малки и средни предприятия и агенция за инвестиции, включително, но не работиме само за структурното обединение на тези агенции, а и за допълнително мерки, които ще привличат и инвеститори.
Кои браншове се представят да са най-застъпени в индустриалните зони, които споменахте, че се преговарят, договарят и колко пари ще налее държавата в тези зони? Производствения сектор, високотехнологичния сектор, логистичния сектор, а вече във всяка една зона, в зависимост от нейната големина. Но тук благодаря за въпроса. Разликата е, до сега продавахме терени на инвеститорите. Сега ще направим нещо друго. Първо ще изградим основната инфраструктура, а после ще продаваме терени или ще отстъпваме право на строеж. Но за всяка индустриална зона това ще има проект. Няма как да го правим без проект, да харчиме държавни пари безцелно. Това ще бъде след следствие на анализи и проекти. Разбира се, като направим и анализ какви инвеститори искат да участват в конкретната индустриална зона. Няма как общо да се каже какви ще бъдат средствата, предоставени от българската държава. А някакъв предварителен лимит заложили ли сте? Не, няма лимит, защото не знаем още големината, особено пък на тези, които в момента ще ги реализираме, примерно в Ловеч. Но въпросът е към момента първо да се изгражда инфраструктурата, да се види къде евентуално ще трябва и ЖП терминали, има ли, разбира се, възможност, дали има газ, енергия, ВИК, това всичко е въпрос на анализ. Работиме още от първия ден, в който стъпихме в длъжност. А на какви инвестиции ще разчитате там, не като сектор, който да се инвестира, а на какви инвестиции като пари ще разчитате в тази година? Това зависи от инвеститорите. Ние все още в България не може да си избираме инвеститорите. Те идват, нямаме към момента, не може и да имаме, защото идват инвеститори, разглеждат различни зони и те взимат решението каква ще бъде тяхната инвестиция. Съответно от това зависи и сертификата, който ще им бъде издаден.